Нека си представим една цивилизация. Цивилизация толкова уверена в себе си, че не се възприема просто като държава, а като самия център на света. Това е бил имперски Китай. Но какво се случва, когато този хилядолетен мироглед се сблъска челно с модерния Запад? Точно в този епичен сблъсък ще се потопим, като следваме анализа на Хенри Кисинджер. И тук идва големият въпрос. Как е възможна една цивилизация, която хилядолетия наред е смятала, че диктува правилата, изведнъж да се окаже на колене? Това е всъщност история за един абсолютно драматичен обрат. Момента, в който една вечна империя се изправя пред сила, която не просто я предизвиква, а пренаписва целия световен ред. Но, за да разберем сблъсъка, първо трябва да надникнем в ума на единия от участниците. Нека се потопим в този уникален и, да, самодостатъчен свят на имперски Китай, за да видим как той е възприемал себе си и всичко останало. Вижте, повечето нации имат някакъв мит за своето създаване, нали? При Китай няма. В неговите основополагащи истории цивилизацията просто винаги е съществувала. Задачата никога не е била да се създаде нещо ново, а да се възстанови един вечен изначален ред. Това създава едно наистина дълбоко усещане за постоянство, за вечност. И ето тук името Джунгуо, или Средното царство, казва всичко. Това не е просто география, а космология. Китай не е просто държава, а цял един свят. От студените сибирски степи до тропическите джунгли. Това само подсилва усещането, че абсолютно всичко се върти около този център на Вселената. А на самия връх на цялата тази представа стои концепцията Тиен-ся, буквално всичко под небето. Според нея, императорът не е просто някакъв местен владетел. О, не! Той е на върха на една универсална иерархия, а всички останали народи, те са просто васали, които идват да признаят неговото върховенство. Но ролята на императора, тя е дори по-сложна. Той е не само политически суверен, но и един вид метафизичен стълб, който поддържа космическата хармония. Ако той се отклони от пътя на добродетелта, цялата Вселена изпада в хаос. И точно това оправдава бунтовете и смяната на династиите с загубата на така наречения небесен мандат. Добре, но как разсъждава една цивилизация, която вижда себе си по този начин? Този мироглед, разбира се, ражда една уникална стратегическа култура, която е коренно различна от всичко, което познаваме на Запад. Може би най-добрият начин да го схванем е като сравним две игри. На Запад имаме шах. Това е игра на тотална война. Целта е ясна – шах и мат. Унищожаваш противника в една решителна битка. В Китай обаче имат уейци или го. Това е игра на дълга, проточена кампания. Тук целта не е унищожение, а търпеливо обкръжаване и постигане на стратегическо предимство. Значи, вместо да търсиш директния сблъсък, нокаута, ти бавно, методично обкръжаваш камъните на противника. Натрупваш малки предимства, които в крайна сметка водят до такова психологическо надмощие, че победата идва понякога дори без да е нужна решителна битка. И цялата тази философия, разбира се, намира своя най-чист израз в думите на Сун Цзъ. Крайната цел е да изградиш толкова доминираща позиция, и политическа, и психологическа, че изходът от конфликта да е ясен преди изобщо да е започнал. Битката е последното средство, никога първото. И така, най-накрая стигаме до момента, в който тези два свята се срещат, когато, така да се каже, неудържимата сила на експанзионистичния Запад удря непоклатимия обект, който е китайският мироглед. Тук сцената е подготвена за истинска катастрофа. 1793 година лорд Маккартни пристига с цели, които за всеки европеец са напълно нормални – търговия, дипломация. Но за китайския двор той е просто поредният варварин, дошъл да се поклони. Тук говорим за тотално разминаване. Двете страни са на различни планети, не просто говорят различни езици. От британска гледна точка, искането е съвсем просто и логично – да търгуват като равни и да имат постоянен посланик. Но те изобщо не си дават сметка, че в китайския космос просто няма такова нещо като равни. Да приемеш подобно предложение би означавало да признаеш, че императорът не е центърът на Вселената, а това е немислимо. И отговорът, който идва, е той просто капсулира хилядолетия имперска самоувереност. Император Цян Лун отхвърля предложението с пълно, абсолютно пренебрежение.
Идеята, че Китай може да има нужда от нещо, което британците предлагат, е просто абсурдна за него. Светорете не просто се докосват, те се блъскат челно. Когато дипломацията се провали толкова зрелищно, обикновенно заговарят оръжията. И това е историята за опиумната война и за цената, която Китай трябваше да плати. Конфликтът ескалира мълниеносно. Вносът на опиум, който е забранен в Китай, но пък е изключително доходоносен за британските търговци, става повод за война. Когато императорският комисар Лин Цзасю се опитва да наложи закона, Великобритания отговаря с военна сила. Истината е, че резултатът е бил предрешен. Технологичното предимство на Запада е просто смазващо. Условията на мирния договор са унизителни. Китай е принуден да плати огромни суми, да отстъпи Хонг-Конг и да отвори пристанищата си. Но най-голямото унижение идва с така наречената екстериториалност. Това означава, че чужденците на китайска земя вече не подлежат на китайските закони. Това буквално разрушава самата идея за китайско върховенство. Това поражение е много повече от военна загуба. То е психологически срив. То разбива онова хилядолетно усещане за превъзходство. И така започва нещо, което китайците и до днес наричат века на унижението. Един изключително травматичен период на чужда доминация, който оформя китайското национално съзнание завинаги. Но, дори и на колене, Китай не се отказва. Вместо това, той започва да прави това, което винаги е правил – да се адаптира. Да прилага древните си стратегически принципи, за да оцелее в новия, наложен му световен ред. И един цитат от учения Уей Юен сякаш улавя целият този нов дух. Разбирането е, че за да се противопоставиш на варварите, първо трябва да се научиш от тях. Да усвоиш техните технологии и методи, за да можеш един ден да ги използваш срещу тях самите. И това ражда една гениално прагматична стратегия. Старият принцип «използвай варвари срещу варвари» се възражда в нов вид. Китай започва да дава търговски отстъпки на Франция и Америка, например, само и само за да размие британското влияние. Те започват да играят по правилата на новата система, за да се опитат да я манипулират отвътре. И тук стигаме до въпроса. Какво означава всичко това днес? Тази хилядолетна традиция на стратегическо търпение, смесена с дълбоката травма от века на унижението, не е просто история. Тя е нещо като жив код, който продължава да влияе на начина, по който Китай вижда себе си и света. И разбирането на този път е може би ключа към разбирането не само на настоящето, но и на бъдещето.